Готови сме. Добър ден от църква Благовест! Така. Ще правим днес козунаци. Виждате, тук са подготвени необходимите продукти. Аз ще изчета рецептата и след това ще покажа всеки продукт, къде се намира на масата и в каква последователност ще се замеси. Значи козунак, брашно имаме, мая, ето няколко купчета, сол, олио, масло, яйца затоплени вече предварително в гореща вода, прясно мляко и то затоплено на котлон, захар, кристална, стафиди, напоени в някакъв ароматен алкохол, есенции най-накрая, кора от лимон и ванилия и който иска нещо друго. И накрая лукум плюс орехови ядки, които са малко кът в момента. Така. Брашното вече е пресято, изсипва се в леген или не късът за месене, прави се дупка по средата или в края. Вътре се слага малко захар и вътре се натрошава маят. Ние сме подготвили тук за близо 3 кг брашно и слагаме 160 г мая. Ето така, натрошаваме на дребно и след малко, като натрошим всичката мая, ще сложим прасно мляко, ще разтворим. Може малко захар пак по средата. Защо слагаш захар? Защото спомага за ферментацията на маята по-бързо да шупне. Така. Млякото, което ще разтвориме, не трябва да бъде много топло, за да не попари маята. Иначе няма да станат козунаците. Който няма мляко, същата работа става и с водичка, но да е затоплена. Защото за козунака всичко трябва да бъде топло. И помещението, и продуктите, за да стане както трябва. Ето. Вече брашното, маята и почваме слагаме млякото съд, да по-лесно сипваме. Малко е хладко, затова ще го стоплим пак. Котлона е горещ. За да ни е топло помещението, тук сме включили една печка, която топли и масата, на която ще се забърква козунак. И тестото. Като замесим козунака, ще включим и фурната за печене. Трябва да бъде на 180 градуса, най-много 200 и то да отлежи минимум 20-30 минути на тази температура, на която ще печем.